О, 056, хей, новобранци за картела и за каратето. Да го духа закона 0086, 0086 за гетото, нашето гето, не завзето, не превзето. Всеки си ми говореха, когато бях малък в хората, където ще ме помнят за дълги години, заради нещата, които направих за тях и те за мен. Ще ги помня, аз няма да ги забравя, нито да ги изоставя като моите авери. Когато бях малко едно, в квартал на телефоните играхме, а сега, като пораснахме на компа цъкаме, залите започва с 2-3, не спирахме, само пари искахме, като малки хлопета навън, без знание къде са и без знание на къде са тръгнали. Пита за брат Мили, да, той живееше в моя блок на 8-90-та улица в кварталата на циганчета, където само банди по 6-8 хлапета момчета, където само бият, прибиват и друсата, а ние се разкарвам тук, там, държат я потрес. Кът някакъв пес, без наморден, гладен, жаден, избързнал от студ, без собственик, нито дом и лукс. Понякога живеем в страх и чук, никой да не разбира песните, когато пише. Затова реших да ги препиша и спиша химикално наново, както трябва да стане, както трябва да пъсне в ритъма бита и текста, и може малко да се отплесна от нормата на текста, и после малко да бъдат побита, като ножествена ножка, като една малка клопка, заходка и лека походка към върха на рапа, който всеки му тегли майката, защото никой не разбира кой какво прави в този стил, какъв правя лопата, редим на нашата планета Земята, за душата и за съдбата на рапа, кой какво ще запомни от религическия текст с everybody, на трака и сюжета ми цака, парите ми трябват, ама не мислят да ми ги дават, защото не съм струвал лев и ми вика, рапа ти е за кофта, ма чакай, чичка, никой не си иска мнението, бе маняк. Минал ти препак следата мнението, защото така и искам да ти покажа кой съм аз и откъде произлизам от род на моята майка. Не ми влиза тройно, че ще бие един дог и ще те превърна в един поток и после никой няма да се върже на игричките за заход, поход. Просто не ме познаваш и ако искаш да се запознаем, не е по-добре не. Изглеждаш ми жалък и безсърдечен човек, но си лек, като спукана гума си мек, лек, пек. Мисля да те оставям, мислиш, че след тези риби просто няма какво да измислиш, премислиш, отмислиш, примиш. Ей, бита ми текста, влизам ги тежката, кофата ги меша пешката, ешката, пешката.